Здравейте в моя канал, в който ще ви представя какво представлява Thermomix в началото, когато го получите, но на по-късен етап ще готвим заедно с Thermomix и ще имате възможност като мен да бъдете собственик на този Thermomix и да се наслаждавате на здравословна храна. Тук имаме една кошница, в която е предназначена за готвене варение на различни зеленчуци, картофи, ориз, в зависимост от рецептата. Ето това е капака на нашата кана. Ето, както ви показах, това е каната, в която готвим. Това е капака. Имаме едно капаче, което отваря и предотвратява от... Имаме също една пеперудка, която се слага, сега ще ви кажа къде. Малата пеперуда, която ви показах, тя се слага в каната и с нея може да правим майонеза, можем да правим сметана, много неща, да разбиваме яйца. Отваряме каната и сега ще ви представя варома елементите, които са висококачествен материал, чрез който ние можем да готвим изцяло на няколко нива, на първо ниво, второ ниво, което съвсем не е малко, горе-долу колкото една табличка, и отгоре имаме един капак. Това представлява нашия Thermomix. Той може да готви на няколко нива. Това ще разберете в другите видеа. Може в кошницата да варим картофи, примерно, тук да сложим зеленчуци, във второто ниво да сложим месо и всичко това се готви на пара. Thermomix спестява много време за нас, майките, домакините, не само, и с него можем да се храним здравословно и да бъдем здрави. До скоро!